Аз съм Павляка 26 и днес ще минаваме първата мисия от GTI. Дано съм скипнал, дано съм я сейфнал първо, че аз я превъртях вчера. Седях до не знам си кое време я превъртях. И сега ще снимам. Дано ми се е скипнала, дано съм сейфал това. Чакайте, че тук се виждам. Така. То пак се вижда, де. Водим Story Mode. И изчакаме да зареди. Играем GTI на PlayStation 4. Ще правя анбоксинг на компютър, който чакам с нетърпение да дойде. И там ще правя поредица на Raft, Minecraft, GTI 5, Far Cry Primal, Far Cry 5 и на много други. И на Watch Dogs може. Така. Айде зареждай днеска, бе. Така обичам да си играя с бутоните на джойстика. И да, както виждате, не съм ги сейфал. И това може да е аз пък обир. Това ще е убиването на Тревор. Ще снимаме. И после ще в другите епизоди, сега ще покажем как убиваме Тревор. Аз отначало си мислех, че съм я превърнал. Да, аз я превъртам сега. Вчера превъртях. И сега аз си мислех, че съм ги сейфал това. И че веднага ще ме пусне от начало на играта. Но аз взимаме тази бричка ги загубих. Няма нищо. Взимаме тази бричка. И да видим с Тревор какво ще стане сега. Вижте каква пушка имам. Имам и съвсем много други. Имам и минигън. Пушка. Дупчи. Да фак. Цяло това се страхува. Дай му на пета, видеха. Чакайте да увелича малко. Аз си пуснах това. И да му даваме газ да видим Тревор. Много съм так, не трябваше да стреля. Oh, too close. Няма отърваване от топлица. Няма отървяване, братче. И просто ще умрем. Да, просто умираме. Така, хайде по-бързо да... Или сам спаун. И да, 5000 ми взимат. Много ясно, че няма да гоним Тревор с
Ебати песничката. Вече за някой път се заглеждам долу или някъде се заглеждам и направо картата ги спускам от очи. И бъркам пъти. Мексикан. Чакайте да залечим малко. С това ще гоним Треворака. Ау! Това беше малко бък. Да ми замина пистачето, бе. Пистаче... бе. Не, бе. Това е гума. Къде ми е пистачето, бе? Къде замина, бе? Фак. Няма да се бавим. И направо заминаваме. Както виждате, блъснахме се. Мотора отида на кино. Те станаха 330 бързи. Ма тия червената точка беше малвана, бе. Бино. Раз. Бързо. Спринт. И убиваме Тревор. Само ще го покажа как идва. Няма да го. Лами, бе. Лами, бе. Дай. Това го мразя много тук с къде идва този буклук. Съжалявам. Просто мразя тук като идва в насрещното платно и направо ме дразни много. Че някъде мога да се прецакам и да блъсне някакво. Само Майк, аз съм Франклин. Sorry, man. Бум. Гледай го как нищо не става, бе. Тревор Дог! Прецаках се, винаги го правя.
Не фейлвай, не фейлвай, не фейлвай, не фейлвай, не фейлвай. Само не фейлвай, моля те. Не фейлвай. Фак. Тревор избяга. Де мача, fuck you. Да, фак. Чисто Тревор. Бах ти бричката как се дърпа. Ма дали съм про? Бип, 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 бип. Както виждате съм го направил да ви каквото казва Майкъл и Тревор да се чете, ето. И от това се притеснявах също. Или мога с минигъна направо да го прецакам Тревор. Да отира майната си. И фейлнахме емисията. Не сме. Не стигне. Треворе, няма да ти се получат нещата. Ама се получиха! Да фак! Много мразя така. Да фак. Газ, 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 газ. Газ, бе! Газ, че го изгубих. Сега ще видите какво ще стане. Ето го нашия приятел, Ането. Ето! Да, само че останахме на малко кръв. Както виждате. И дете съм Майкъл. Какво ще стори на Тревор? Ето го и нашия хубавец. И хора, както виждате. Тревор кил. I admit I'm a bad piece of work, but that guy, that piece of shit, no boundaries, no sense of when to back off, no nothing. 24/7 insanity, day in, day out, all the time. Never regretted nothing, cared for nothing. Fuck you. Еми добре хора. GTI вече беше превъртяна от Павлака 26. Дано ви харесва това видео. На мен много. И също песента хубава. Много ми харесваше да игра тази игра. Играя много давно. И най-накрая ще можем да превъртим играта. И я превъртяхме вече. Ако ви харесва този клип, дайте палче нагоре и се абонирайте за канала ми. До скоро!